Нали, защото аз съм дебел и много ми се подиграват. Карам с някой приятел и той почва да ме обижда, че съм дебел. Лоши приятели, обаче мен не ме викаха да играя. Не знам защо. Те ме оправдаваха, че са направили нещо такова. Обаче, нали, с течението на времето, нали, пак повече да следвам сега, ама и сега нямам най-добър приятел. Ами, разбрах. Смисъл, аз съм мислех, че всички хора ме възприемат, че съм дебел и ще не искат да потъкват от мене, но сега мнение, как да го кажа, се премахна, да, се промени съм. Защото разбрах, че не ме възприема така, както някои мои приятели. Миналата година през април месец, началото на април, нали, ми звъннаха и ми казаха и ме попитаха дали искам да участвам в един проект, нали, като преводач. И аз, нали, без да се замислям, отговорих, нали, че искам, защото много обичам да се запознавам с нови хора, да отивам, нали, на приключения, нали. Аз съм туркиня и знам и турски език, нали, те искаха да им помогна и с преводите. И участвахме в проекта, отидохме в Турция, върнахме се и после тази година, нали, пак ми звъннаха и ме попитаха дали искам да участвам в нов проект. Проектът се казваше, нали, Младежки действия за граждански права и темата беше доста интересна, защото, нали, съм от друг етнически произход и исках, нали, и аз да науча нови неща и да помогна и на хората около мен, нали, ако имат някакви притеснения или ако по някакъв начин хората около тях ги игнорират или ги отхвърлят заради това, че са от друг произход, нали, да им помогна, нали, и да им кажа по някакъв начин, нали, да не се притесняват от това, защото хората, нали, трябва да ни приемат такива, каквито сме, защото всеки е ценен в този живот. И аз това разбрах, защото макар че съм от друг етнически произход, хората ме възприемат такава, каквато съм и ме уважават. Какво би станало, ако всички хора бяха на една възраст? Аз съм притеснителна много, в принцип, и се надявам да преодолея това и да помогна, нали, на другите хора също да го направят. Да усетят, нали, че и те са ценни, да отворят сърцето си и те към различното, защото ако всички сме еднакви, няма да е интересно. Като сме еднакви, как се чувствате, а? Идеята за маските дойде в подготовката на кампанията, защото точно искахме да наблегнем на това, че ако сме еднакви, ще ни бъде скучно. И когато ги накарахме да си сложат белите маски и в сърчицето да напишат с какво съм различен, всеки реагира много различно. В началото на работата по местната кампания маските бяха бели и участваха в нашите тренинги и правиха еднакви. В финалния концерт дадохме възможност на нашето ателие, участниците в нашия проект да си нарисуват сами маските, като те станаха наистина уникални, много различни и това заяви нашето желание да бъдем заедно
но всеки да носи своя характер и своята истина в сърцето си. Много важен момент от тренингите, които проведохме, както и в началото на живите библиотеки, беше подреждането в кръг. Да станем прави, да се уловим за ръце. Това ни дава чувство за общност, правим да сме заедно. В съвременния свят често се стремим към това да сме еднакви, към някаква унификация. Това може би ни дава някаква сигурност и някаква защита. Със сигурност ни дава чувство за общност. Това, че сме еднакви като другите, ни приобщава към тях, правим по-сигурни и по-защитени. Но това е една привидна сигурност. В кръгчето, което правя в началото на тренинга, хванате за ръце, ставаме наистина еднакви и емоционално близки. Това наистина дава чувство за общност, а това, че всеки декларира своето различие точно в този кръг, ни прави наистина силни в различието. Може да бъдеш различен, първо трябва да погледнеш през сърцето на човека, през неговия личен опит, личната история. И нашата кампания беше насочена вече вътре към личността на човека. Моля всеки от вас да се представи като каже името си и сподели с нас някакво любимо занимание или хоби, нещо, което обича да прави най-много. При работата ни ние прилагаме различни подходи, които даваме възможност на младите хора да изразят своето мнение, сами да стигнат до определени изводи и някакви решения. Т.е. ние само ги подпомагаме, но в крайна сметка те сами стигат до каквото и да е. Приятелите се делят. Има приятели, които искат да се забавляват, просто да се забавляват, а други, които са искрени. И когато им кажеш, че в смисъл нещо те мъчи, те веднага да ти помогнат, а другите просто да те отблъснат. Чрез местната комисия към община Бургас в всички дейности по проекта взеха участие и младежи с противообществени прояви. Това беше един добър опит за тях, за тяхната интеграция. Чрез това тяхно участие и включване в тези кампании и инициативи се надяваме, че по този начин те ще успеят да стигнат до нужните за тях изводи, които ще им помогнат да се осъзнаят и да променят своето и отношение и поведение за бъдеще към по-добро. Основната ни идея тръгва от това да не даваме съвети, както в повечето кампании, да не предлагаме готови решения, да не получаваме, да казваме това е правилно, а това не, а да обърнем внимание на участниците към личното им преживяване, към това да погледнат първо в себе си, да помислят с какво те са различни, да осъзнаят своето различие, да го превърнат в своя увереност, в свое богатство и така да ги подготвим по-лесно да приемат различието на другите около тях. Когато се говори за толерантност, за уважение на различните, за правата, които имаме, тогава виждаме, че има резултат. Оценка, обичам всичко. Това е вярно. Трябва да се говори, да се провокира тяхното мислене, тяхното отношение, тяхния придобиване на техен опит за приемане на различните. Ако бяха забранени, ние ще изчакаме да се направим една стая, тайна стая, която ще там ще има всеки ден. Още в предварителната подготовка на кампанията решихме, че няма да наблягаме на нещо конкретно, на етническите или религиозните различия или на
хората с увреждания, а по-скоро самите тренинги ще се опитаме да извадим личните преживявания на всеки, без да го насочваме. Това всеки сам за себе си да открие различието като богатство. Затова избрахме 3 много различни училища за тренингите. Едното училище беше вечерна гимназия, в която имаше възрастни хора, млади хора, които не са завършили на време образованието си. Имаше хора с увреждания. Общо взето беше много пъстра аудитория и много трудно ни допуснаха до себе си. Първият половин час от тренинга беше много големи съпротиви. Много странно им се сто това, че влизат някакви хора, подреждат в кръг, дават им фломастери, пастели, искат от тях да рисуват. Но когато първите се престрашиха, малко другите се отвориха, почнаха да разговарят между си, направиха чудесни рисунки, после в груповата работа. Чак не ми се искаше да приключваме и съжалявам, че имахме регламентирано време, защото те имаха още много какво да кажат и да дадат от себе си. В тренинга в основно училище на Нинеро работихме с деца от среден курс. При тях пък самия клас беше много различен и пъстър, бяха повече деца. Те по свой начин преоткриха различието. Давай, хайде! Аз съм различен, защото съм усмихнат души. Приятно ми стана, когато сърцата с различието, които бяха залепени на гърдите ми, в един момент поникнаха върху големите рисунки, които направиха от екип. Сложиха различието в центъра на общата картина и това по някакъв начин ги обедини, вместо да ги разделя. Другият тренинг пък беше така да кажа, елитарния. Той се проведе в гимназията за романски езици в Бургас, но то с един клуб, който се нарича Толерантност. Прекрасни млади хора, които имаха отношение към темата, но някакси бяха поглеждали през книгата, по-теоретично. Те знаеха, че трябва да сме толерантни, но като че ли нашия тренинг им даде емоционалната страна на проблема. Имаше по-малко момчета, между другото, дамите бяха повече, но мъжкото присъствие беше много ярко. Един от младежите беше написал на сърцето си като нещо, което го различава – апатия. Другия беше написал инат. Все качества, които трудно ние възрастните хора бихме си залепили на картите, да си ги покажем и да ги заявим. Но беше ми много приятно как те коментираха тези качества. Аз казах единия младеж, че съм апатичен и това ме прави много толерантен. Аз понеже не давам значение на това, какво правят другите, давам пространство да се изявяват. Беше много интересна гледна точка. С живите библиотеки ние знаехме какво очакваме и там точно диалога, който се получи, беше изненада и за нас, защото децата сами, ние имаме нагласата за едни проблеми, но децата изкараха съвсем различни, които нас специално много не изненадаха. И това беше добрата изненада. На Христо книгата се казва "Сърдите на мама". Сигурно на вас ви се е случило много пъти да се сърдите на мама или на тате. И той сега има какво да ви каже за това. Сърдите на мама. На самия тренинг от участниците се избират конкретни книги. Те самите трябва да пожелаят да бъдат книги. Преминават през инструктаж. Има човек, който е библиотекар, който води списък на книгите, предлага го на читателите. Читателите съответно си избират книги за четене. Сега ще те запишем в картона. Сега имате 10 минути да четете вашата книга. Като разговаряте помежду си. Вие можете да задавате въпроси на книгата, може да я прекъсвате. Книгата също има право да отказва въпрос
който му се струва обиден. По принцип се търсят хора, които желаят да бъдат книги, да имат някакво събитие в живота, което за тях е било, да не кажа знаково, но по някакъв начин е повлияло на хода на събитията в техния живот. И когато книгата е истинска и е с лична история, това се усеща от нейните читатели. Аз съм 10 клас и мен момче. Читателите търсят книги, които са с заглавия близки до събития, които са се случили в личния им живот. И това е търсене на една обратна връзка. Идеята е да се съберат много различни хора на едно място и да почерпят опит един от друг, разбира се, и да се забавляват. След свършване на четенето се търси обратна връзка и от читателите, и от самите книги, какво са преживяли, как са се чувствали и какво са научили за себе си, с какво са се обогатили. Моята книга се казваше "На училище големия град". Аз разказах моята случка на читателите и те ми казаха какво са преживели и ми споделиха, че и на тях ми се случило точно това. И аз много се зарадвах, защото разбрах, че други хора са преживели това нещо. Начално беше много трудно в проекта, защото за първи път участвам в такъв проект, но постепенно аз се надграждах и се отпуснах и постепенно в другите градове ми става по-лесно. И нищо не става, времето минава, лятото си тече. На кой му пука, че аз съм влюбено момче. Да бъде Жулиета, избере ти, момче. Естествено, че Жулиета ще съм аз. Пред хубостта ми всички са в захлас. А тази тука, дебелана, за дойка само е призвана. Да, позакръглена съм, няма спор. Но защо да го повтаряме това? Добра съм в душа. И не е ли важна вътрешната хубост? Твърденията ми няма за лудост. Мисля... Безсъмнено ме избра. Да, аз се отритната съм си била. Да, красотата ти за теб убира. Ала, съчувствието ми на теб се спира. Нашия отбор се казва Черноморец Бургас. Той е от състав от 24 момичета, които се борят с хъс и желание за победа и за медали, да прославят България. Ние подкрепяме тази кампания и сме твърдо за нея.
Тъй като ние сме много момичета и сме всеки със свой собствен характер, ние се стремим да се разбираме, да се получи колектив, да сме приятели и да има толерантност между нас. На мен много ми хареса този проект и бих искал да участвам в много още такива проекти, защото човек се научава на много неща, запознава се много хора и разбира, че той само няма проблеми и от това, което прекарах аз в този проект, бих могъл да кажа на своите приятели и те, ако имат такива проблеми, да ги решим заедно. За нас беше удоволствие да работим заедно и се надявам това, което придобихме като опит, да успеем да предадем на все повече млади хора, да усетят това, че всеки да усети, че е различен, да усети, че е уникален, да бъде толерантен, да приема различните и да уважава другите. Като обратна връзка получих от едно събитие в Поморие на живите библиотеки, че всъщност са се включили деца, които са със специални образователни потребности и то като книги. И когато накрая едно от децата ми каза, че това е най-щастливия ден в живота му, за мен това беше знак, че сме се справили добре и че сме били полезни. Между другото се отзоваха най-палавите деца там. И това е потвърждение на моите представи, че децата, които не са или които трудно се намират място, тук се намериха своята изява. Децата бяха изключително отворени и много емоционално преживяха всичко. Деца, които не сме ги подбирали, те сами дойдоха с много голямо желание, които после се почувстваха много по-желани и по-значими. Това показа на самите учители, на самите директори, на самата подготовка на това училище, че децата могат да творят и не трябва да ги слагам под един знаменател. За мен работата по проекта беше много пълноценна и много важна. С това, че успяхме да работим по темата толерантност през емоциите, през чувствата и успяхме да накараме хората да го прекарат пред себе си, както се казва, за да могат да погледнат и другия с разбиране и с толерантност, а не защото така трябва. Един ден в училище, по математика, в част по математика, един мой приятел стана като луд да отговори на въпроса преди мен. И аз му се сърдих, защото стана като луд да отговори на моя въпрос. После аз без да искам, викнах му и той седна и започна да плаче. Аз отидох при него и му казах: Митко, не ми се сърди, без да исках, се викнах и той каза: добре, и се разбрахме. Един път той да отговори на въпроса, един път аз да отговоря на въпроса. Така се разбрахме помежду си и вече не се карахме, после започнахме да играем вънка и това е. Ти готов ли си да погледнеш сърцето ми отново?